Заминавате с доста трудна задача. Какво очакваш от този реванш? Но очаквам така тежък матч. Повече ми оборства така и да мисля, че нашия отбор, ако подходи така на 100% и имаме късмет, може да остърна отбор на главно. От това, което видя първия матч, колко трудно ще бъде? Трудно ще е, много сериозен отбор, са добри футболисти, играят много агресивно, но пак казвам, това мисля късмет и няма шанс да ги осърна. Какво смятате, че не ви достигна в първия матч? Ми може би така малко късмет, получихме така гол доста тежък момент и нямахме време да го върнем, но така ще се вземем своите полки и следващия матч се надявам да не бъдем да пуснем в тези. Отивате два дена преди матча, това с цел да се климатизирате по-добре или? Да, нормално, така беше предния кръг, отидехме по-рано, имаме повече време там да видим как ще играем и да се, както да кажете, да стоим повече време там. Последните два мача не може да вкарате гол, това доколко те притеснява? Не ме притеснява, така отбор е според мен много добре в офанзивен план, но така може би липса на късмет и имахме доста положение, но пак според мен всичко е липса на късмет.